Обърни не. Дай после чека, дай сложим и черно. За една добра. О, чекай. Жути не си много брутално. Дай черно. Тя черна какво? Виж бе, как ще го направиш? Види колко е става. Да. Това значи издестация на мен. Вандализъм! Това вече си чисто изкуство. Отзад пише Тоши, нали? Да. Убиец! Не Гоши бе. Ами? Кажи, тук не съм написал. Нонко. Нонко. Да. Кво ти да значи, ще пише Нонко? Не знам къде ще го пише, но ще го пише. Не, няма да пише Нонко, ще пише Нонк. Тихо. Това е грудо те. Е така те искало да си купите само при... Пил бити! Изгостирали те иски за... Вижте ви космите, вижте ви космите! Не, ти не си мори. Спираме ли, а? Чакайте да си видим грешката. Грешка. Така, ами не ни се получи и гледайте какво направихме. Това е Хитлер. Ами сте го виждали, ето ми мен. Small one, motherfucker. Си. А още те малко спокойно, седим и утре. 4. For fun, бе! А, не. For free. О, добре. Честно казано, много трудно се чете. Това са... Искам да почня. Рандом буши. Не! Става, чекай се, бе. Какво пише? Трябва да пише лого. Какво? Ети го. Не. Така. Това може да го направи само човек с психични отклонения или Чики и Ники. Фики Дъкса. Така. Разбира се с помощта и на моя милост. Трябва да има дрип. Да, мисля, че се получи. А ти пък още малко намира. DR. Дрип. DR ще да е по-готино. Така. Дрип, братленца. То кръдне копър. Кръда, това е тъла. Сега е това. Добре, айде няма да спорим. Айде вече малко почивка.